Може нещо. Да се справим, че се... Да се изправя. Да. Най-общо на всеки тази. А, не са ли? То е то. Имаш нещо себе. Да. Добър ми е. Да. С нарезло. Да си я нова, какво си я? Питам. Не, че питам тебе. Ама не воли да се лася. А, значи знаеш ли да не воли? Рекла. Само бързото на бързак, обгари косо и... Spako od njega kod stajna? Može. Thank you.
kuca sve. Zadno Milica imaš dugotrajno pranje kose, šta jede je? Da, draga. To treba zaslužiti. Šta? To treba zaslužiti. Naravno, sve u životu. Sve sam se borila. Kako mi je ovo prijelo.